Глава 46. В подземята на Ватикана. От Женева Максимилиано реши да се върне в Рим, преди да се отправи към Париж, за да се избогува с приятелите си, особено с Епифании. Докато се разхождаше безгрижно по улиците близо до Ватикана, той скоро бе открит от информаторите на кардинал Обалдо, който изпрати да го арестуват. По това време дейността на Тренския събор, най-дългият в историята на църквата, вече бе приключила – той става известен като контрреформация и формулира мерки насочени към ограничаване на протестантската експанзия. Арестуван за да бъде съден за държавна измяна, бившият монах бе преместен в трибунала на римската Кория. В началото на днешната глава искам да отбележа едни мои размисли. Като си спомняме как завърши предишната глава, Жан Калвин даде на Максимилиано средствата и доверието да отиде във Франция и да се опита да отпечата неговата книга, като така разпространи протестантските идеи из френските земи. Един вълнуващ край на глава 45, но това, което четем тук още в първите изречения е, че Максимилиан твърде скоро е арестуван, дали не допусна грешка поради младостта си, дали поради неопитност и неосъзнаване на опасността от преследвания на католицизма срещу враговете. Но от друга страна, знаем, че той беше наясно с мъченията на друговерците в подземята на флорентинското аббатство беше наясно с метода на действие и на кардиналите на Ватикана. Защо тогава Максимилиано реши да се изложи на риск, връщайки се в Рим, да се избогува с приятелите си в къщата на Епифании? Дори четем следното. Докато се разхождаше безгрижно по улиците близо до Ватикана, той скоро бе открит от информаторите на кардинал Обалдо. Може би ние читателите, които бихме искали нашия любимец да се справи с възложената му задача, се измъчваме от подобни въпроси, защо така безгрижно и сякаш нехайно се поставя в риск, там където със сигурност го търсят? Обясненията за неговото времено замъгляване на здравия разум, както и при всички нас понякога, са от друго естество. Когато имаме нещо кармично, пред което съдбата ни вика да се изправим, нека видим сега какво се случва с Максимилиано по-нататък. Едно мраморно стълбище водеше до гигантска порта в горната част на стълбите, през която се влизаше в помещението построено специално за домакина на събиранието. Кадифените завеси и огледалата в златни рамки отразяваха светския лукс на околната среда, която би била по-подходяща за двора на един древен властелин от Вавилон, отколкото за онзи скромен учител, който не притежаваше нищо, когато премина от тук. Отпред – пред всички влезе кардинал Обалдо, водейки една свита от духовници, украсени с червени одежди и бели качулки. Максимилиано беше ескортиран до пленарната зала от бдителна охрана. В името на Бога и Светия Папа откривам съдебното заседание, тържествено произнесе кардинал Обалдо. Ние ще оценим висшата държавна измяна, понесена от католическата църква, в лицето на делата, практикувани от присъстващия тук бенедиктински монах Максимилиано. Инфилтрирайки се във Ватикана под маската на своята защита и доверие, той реши да се съюзи с реформаторското движение. Обвиняемият има ли да каже нещо в своя защита? Не, господине, няма какво да добавя към досието, което да не съм ви казал преди няколко години и което, разбира се, ваше високо преосвещенство е включил в процеса. Въпреки, че не знае причините, които го движат, трябва да кажа, че не признавам легитимността на това събрание да ме съди. Каква дързост! Смеете да считате този съвет за произволен или нелегитимен? Няма по-лошо зло от твоето – да изпълниш сърцето си с сатанинския гняв на противниците на католицизма. Разтворихме обятията си в миналото, за да те приветстваме в градта си, за да те видим сега как пронизваш нашите идеали. Не съм предател. Просто прегърнах една нова религиозна кауза, в която се доверявам и имам вяра. Подложих се на един изпит на съвестта и сметнах промяната за най-добрия начин, далеч от намерението да атакувам църквата. Желате ли изповед, отричане от протестанството и връщане към вашите бенедиктински корени? Не, господа, сега съм протестант и ще остана такъв до смъртта си. Твърдата позиция на Максимилиано впечатли кардиналите, които заговориха помежду си, създавайки шум в залата. Молейки за тишина, Обалдо продължи. Както и да е, съветът се е събрал сега, за да реши съдбата ви. Изведен от залата и отведен в затвора, Максимилиан чакаше примирено присъдата си. Изминаха месеци, а осъденият в жестоко състояние на изолация бе информиран за присъдата си на затвор, докато не реши да се отрече от реформацията, публикувайки своето признание за вина. Той се разболя в тъмницата и започна да има постоянни видения от духовния свят. Треската го караше да изпада в делириум, и когато бе отделен от физическото тяло, се срещна отново с стари врагове, сега на невидимия план. Една нощ се събуди, прекъсвайки съня си и се обърна бързо към един от тъглите на килията, забелязвайки фигурата на един немски военен с изправена поза, който насочи към него безброй обвинения. Духът, който го заплашваше, бе Гюнтер, верният слуга на Клаус фон Билхер, с когото се бе дуелирал преди векове, когато самият той беше Жискар Д'Антуан, епископ на Лион. Докато Максимилиано беше затворен и обърнат към протестантството, на духовно ниво между неговите стари другари настъпи разрив. Разук, тотално съпротивляващ се на промяната в поведението на Остакил, сега се обърна срещу него, образувайки една противникова група, изоставяйки Жедеало и всички стари съюзници. Тези са неговите приятели духове от градът на Сенките, ако си спомняте в началните глави, където духът на Елстакио бе ръководител преди да бъде спасен от рицарите на светлината, заедно с тези двама приятели. С тях той се срещна и в прераждането си в Козенца, където престъпният живот ги събра пак. Тъй като еволюцията на духовете не е еднаква, всеки един напредва според свободната си воля и според индивидуалния си капацитет – да освоява и практикува християнските постулати. Докато остакио напредваше през годините, Разук и Жедеал останаха стационарни. Следователно по това време Остакио т.е. Максимилиано, трябваше да се изправи срещу редица врагове, някои природени, а други на духовно ниво. Минаха години и бившия бенедиктински монах изгуби както представа за времето, така и надежда да се измъкне от тъмните подземия. Една сутрин обаче във водата му беше смесено едно силно приспивателно. Докато отпиваше, той изпадна в дълбока летаргия. Без да може да осъзнае какво се случва, той беше изведен от килията и отведен оттам. Събуди се дни по-късно в една хижа в гората, в съседство с град Ларушел във Франция. Неговите освободители бяха протестанти, свързани с епифании, който от Рим се опитваше на всяка цена да спаси своя приятел от ръцете на коварния кардинал Обалдо. В тези редове всъщност научаваме за проблеми от типа духовни атаки, които се случват с Максимилиано и по-специално от Разук, този някогашен негов приятел, който не е доволен, че Остакио се разграничава от старата им идеология в злото. Той все още не е развил интелекта и сърцето си до толкова, че да разбере и последва примера на Остакио. Хванате в детински и незрели реакции от типа, щом не си с мен, значи си против мен. И в нашия живот същото нещо може да се забележи. Много хора получават духовни атаки без да знаят причините, или поне не ги намират в сегашното си поведение и ценностна система. Но като цяло по-честите причини за подобни атаки се намират в стари наши прегрешения и престъпни действия към тези, които сега ни тормозят от духовната реалност, които все още помнят и не са пуснали онова минало, както виждаме в случая на духа на Гюнтер който се появява в килията на Максимилиано. Много от психичните проблеми и разстройства имат вторични процеси на духовни влияния и обсебвания. За да се справим с такъв проблем е много важно да се просветлим какво са духовете и как с помощта на искрена и поучителна молитва и изучаване на Евангелието, как с работа върху своята трансформация и прегръщането на нови ценности бихме могли да помогнем и на себе си, и на тези невежи, страдащи и болни души, които се занимават с атаката, да получат помощ от духовните водачи и да изоставят намеренията си да тормозят инкарнираните. Но е много важно да се просветите и да разберете, че без да бъде оказана адекватна помощ за подобряване състоянието на тези болни духове, каквито те в действителност са, проблема няма да се реши перманентно. И няма екзорсисти, няма ритуали, няма свещи или каквото и да е четене на молитви от свещеник, което да излекува това ефикасно, със сигурност не и при всички случаи, а помощта към тях е най-ефикасна, когато бавно, методично и смирено работим по своето учение, ако ние сме засегнатия човек и просветление в светлината на Христовите уроци, в енергията на разбиране, прошка, приемане, че и ние може да сме сторили в минали времена някакви деяния, които да предизвикат лошата реакция, която сега понасяме, да поискаме прошка, но и да предаваме чрез учебния процес – и на тези наши духовни болни събратя, истините, които научаваме, за прераждането, за това колко е милостив Бог и как винаги Неговата справедливост се осъществява, да не се занимават с отмъщения към нас, за миналите ни злодеяния, когато пътеките ни са се пресекли, а да оставят на Бог да раздава възмездие. Което, вероятно, по живота ни можем да преценим, че дори вече ни се случва от години, Преглеждайки страданията и трудностите, през които сме минали. В описанието под видеото ще оставя линк за практика Евангелието у дома наистина -си силен метод за помощ при случай на влияния и по-сериозни обсебвания. Важно е да знаете, че дори вие да сте родител или приятел на човек, който е под силна атака, но абсолютно не вярва и не би сътрудничил в процеса по излекуване, то има какво да сторите самите вие да му помогнете, особено ако живеете в един и същи дом. Дори само вие да правите тази кратичка практика, която е за десетина минути, то благотворната енергия от молитвите и посланията от Евангелието се разпростира върху всички обитатели на дома, включително и помага на домашните любимци, които са толкова сензитивни за духовете, да живеят по-спокойно. И не на последно място този метод е много логичен и ефективен, защото не само, че повишава нашата вибрация и осъзнаването ни, но и създава нужната психосфера в дома, за да даде поле на действие на духовните ни водачи, които поемат грижата за болните и невежи духове около нас. Всъщност, те вършат най-съществената част от работата. Ние единствено привеждаме себе си в енергията на смирение и разбиране, на желанието за подобрение и приключване на старото минало с прошка и доброжелателство към всички, които са пресичали пътеките ни. Тези духове, обсесори, с течение на времето и нашето постоянство в практиката Евангелието у дома, Виждат, че ние не сме лицемери, че действително изпитваме тези чувства в сърцето си и че реално ние сме други хора вече, че отдавна сме загърбили злото поведение, с което ни помнят и с което сме травмирали душите им.